Здравейте, ученици! Надявам се сте добре. Научихте си предният урок за светът на цветовете. Сега, преди да продължим към новия урок, няколко въпроса, които трябва да запишете отговорите в тетрадките си. В края на видеоурока ще кажа кои номера да ми изпратят и отговорите на въпросите, които питам сега. Първи въпрос. За какво се използва цветния филтър? За какво се използва цветния филтър? Втори въпрос. Как се разпространява светлината? Втори въпрос. Как се разпространява светлината? Трети въпрос. Каква е причината за разлагането на бялата светлина? Повтарям. Каква е причината за разлагането на бялата светлина? Следващ въпрос. На какво се дължи явлението небесна дъга? На какво се дължи явлението небесна дъга? И последния въпрос, който трябва да отговорите в тетрадките. От какво се определя цветът на телата? От какво се определя цветът на телата? Време за работа около 10-12 минути. Успех! Надявам се записахте отговорите на въпросите. Да не забравя, в края на часа ще кажа кои номера да ми изпратят и отговорите на тия няколко елементарни въпроса. За днес записваме заглавие на следващия урок – плоско огледало. Повтарям, плоско огледало. Предполагам, когато сте застанали пред огледалото, вие си мислите, че виждате свой двойник, който е застанал зад огледалото. Разбира се, там няма никой. Това, което виждате, е вашия образ в огледалото. Освен това, вие виждате и образи на предмети, които също ви заобикалят. Как се получават тези образи, сега ще видим. Записваме първа точка, какво е плоско огледало. Повтарям, първа точка, какво е плоско огледало. И записваме с тиренце, че плоското огледало е гладка отразяваща повърхност. Гладка отразяваща повърхност. Ние знаем от първите уроци какво е огледално отражение, кога имаме огледално отражение. Да помислим. Имаме гладка повърхност, лъчите падат успоредно и отново се отразяват успоредно. Вие може да наблюдавате своя образ от гладка водна повърхност или стъкло. Те отразяват светлината като плоски огледала. Огледалата, които използваме вкъщи, са стъклени пластинки върху задната повърхност, на които е нанесен слой от сребро, алуминий или друг метал. Металният слой не поглъща светлината, а само я отразява. Записваме следваща точка. Образ на предмет от плоско огледало. Повтарям, образ на предмет от плоско огледало. И разглеждаме фигура 1 в учебника. Образ на предмет от плоско огледало. Какъв опит е направен там? Поставена е запалена свещ пред вертикална стъклена пластина. Наблюдаваме образа на свещта от това плоско огледало. Слагаме втора свещ със същата големина, която не е запалена. Поставяме я зад огледалото, така че образът, ето тук зад огледалото, така че образът на пламъка да застане точно над свещта. Тогава втората свещ се намира на мястото на образа на горящата свещ. Уверяваме се, че свещта и нейният образ имат еднаква големина. Трябва да видим колко е разстоянието от свещите до огледалото. Те са равни. Може да повторим опита и да видим дали ще се получи същото. Какво трябва да знаем от резултатите от подобни опити? И записваме, че образът има същата големина и форма, както предмета, който се отразява от плоското огледало. Повтарям,
образът има същата големина и форма, както предмета, който се отразява от плоското огледало. И второ нещо, което трябва да запишем. Разстоянието от образа до огледалото е равно на разстоянието от предмета до огледалото. Разстоянието от образа до огледалото е равно на разстоянието от предмета до огледалото. Сега, след като записахме, нека да погледнем какво е дадено на фигура 2. Имаме една балерина. Какво става, когато вдигне лявата си ръка? Вашия образ вдига дясната си ръка. Ако се гледаме внимателно в предмета и неговият образ от плоско огледало, ще открием една особеност на образа. В сравнение с самия предмет, лявата и дясната страна на образа си сменят местата. Такъв образ с разменено ляво и дясно се нарича огледален образ. Може да си запишем огледален образ. Това е образ с разменено ляво и дясно. Повтарям. Огледален образ – образ с разменено ляво и дясно. Продължаваме с следваща точка. Защо виждаме образа зад огледалото? Повтарям, следваща точка. Защо виждаме образа зад огледалото? Нашето око възприема светлината само по права линия на погледа. Затова ние не можем да проследим истинския ход на лъчите, които излизат от предмета и след отражението на огледалото попадат в окото ни. На нас ни се струва, че отразените лъчи идват по права линия от точки, които се намират зад огледалото. Тези точки лежат върху продълженията на отразените лъчи и съставят образа на предмета. Такъв образ се нарича недействителен. Той се получава зад огледалото, където не проникват лъчи, а само техните мислени продължения. Затова, ако поставим пръста си на мястото, където наблюдаваме образа от пламъка на свеща, няма да се изгорим. Там не попадат никакви лъчи. По същата причина, недействителният образ може да се наблюдава и върху екран. Нека да разгледаме фигура 3. Какво е дадено? Имаме огледалото, образа. Недействителният образ е разположен зад, повтарям, огледалото, симетрично на предмета. И вижте, че височината на образа е равна на височината на предмета. Казахме, че разстоянието и височините са еднакви. Ето, това са и мислените линии, които се виждат тук при недействителния образ. В тетрадките трябва да си начертаем фигура 3 към тази точка. Повтарям, в тетрадките трябва да си начертаем фигура 3 и да я означим както тук е дадено. H, алфа, огледалото и лъчите. Това са разстоянията. И също, което трябва да разгледаме към днешния урок, преди да приключим и да видим приложенията на плоските огледала, е пример за построяване на образ на стрелка в плоско огледало. Какво имаме тук? Имаме огледалото, имаме една стрелка АБ, трябва да построим образа А1, Б1. Достатъчно е да построим образа на две крайни точки А и Б. От тези точки спускаме перпендикуляра, ето тук. Към огледалото образите А1 и Б1 лежат на перпендикуляра от страната на огледалото. И запомнете, АО1 е равно на А1, О1 и БО2 е равно на B1, O2. Какво означава това? Че разстоянието от тук до тук е еднакво с това разстояние от тук до тук. Същото се отнася и за точка Б. От тук до тук е същото разстоянието от тук до тук.
Това също трябва да си го начертаем в тетрадките. И последна точка, записваме приложение на плоските огледала. Къде намира приложение? Ето тук, вижте, в колите имаме огледала за обратно виждане, в автомобилите плоско огледала, с помощта на които водачите следят пътя зад себе си. Плоски огледала се използват и в оптичния уред, наречен перископ. Ще си прочетете какво точно представлява перископа в интернет. Нещо интересно да научите. Вие също може да си направите перископ, с който да наблюдавате обекти, към които нямате пряка видимост. И преди да приключим урока за днес, който беше плоско огледало, да припомним най-важното. Плоското огледало е отразяваща светлина повърхност, от която може да наблюдаваме образ. Повтарям, плоското огледало е отразяваща светлинна повърхност, от която може да се наблюдава образ. Образът от плоско огледало е недействителен, със същата големина като предмет и е разположен зад огледалото. Предмета и образа са на еднакви разстояния от огледалото. Това го видяхме и тук на фигура 4, като започнахме да построяваме. Благодаря ви, довиждане, приятен ден!